Вие гледате една продукция на студио Славичан. Защото отиваме да заберем нашата принцеса Габриела, да си я приберем от дома. Нека Господ да бъде с нас и ни благославя. И дай Боже всеки му такава радост, която Бог даде на нас. Благодарим за доброто отношение, за здравата услуга, за добрите грижи, за всички проблеми, както
веселе. Как се чувстваш като баща сега? Влюбих се в неизмеримо количество. Да ми кажеш, хайде ти ела, да си ходим у дома. Съществуваш, славея пак запя, пейки, че ме обичаш. Сянката следва ме, напомня ми, че ти си с мене, че ти си моя Бог, в който аз повярвам. Радостно е днес сърцето ми, че съм Божие дете и копнея да те видя аз, да те питам аз сега, да те питам аз за любовта на най-великия, да ми кажеш, хайде ти ела, да си ходим у дома. Коленича пред теб, аз Боже днес, имам аз една молба. С твоята ръка да пазиш моите деца, моите малки слънчица. Борислава е тя, тя е моята душа. Боже мой, ми я пази. Тя е моето сърце и е в твоите ръце. Тя е моето дете. Тя е моето дете. Благодарна съм ти ми. Се пребъдва върху нас. Айде да си ми благи. Бъдете благословени, мамо. Благи да сте като този мед. И рожбата, която ви даде Бог, да бъде благословена, блага, да расте под Божията закрила. И неразделни, както хляба и солта се разделят, така и вие винаги да бъдете щастливи и благословени. Габи, ай, слизай. Отче наш, благодарим ти, Господи, за този дар, който ни дари. Моля те, Господи, да благословиш детството, да благословиш, Господи, настоящето, бъдещето, Татко Небесен. Да благословиш, Господи, с едно пълно число на живота. Да я водиш, Господи, във всичките и пътеки и пътища, Татко. Да бъде, Господи, за Твоята слава. Да расте, Господи, и да крепне в сила, Господи, в Твоето име, Татко Небесен, и в Твоя дом, Татко. Благослови, Господи, дните и на земята. Благослови, Господи, бъдещето и семейство. Нека, Господи, то да бъде благодарно на Тебе, както тя ще бъде, Татко. Нека, Господи, да бъде служител на Тебе, да бъде, Господи, хвалител, да бъде, Господи, Твое дете, Татко. Благодаря Ти, Господи, защото това
което си ми дал, то е Твое, Господи, и си ми благословил. Ти благодаря, Господи, този дар, който си ми дал. Благодаря Ти, Господи, от все сърце и душа за това съкровище, което си ми дал. Ето, Татко, ние заставаме пред Теб и Ти благодарим за този прекрасен дар, с който си ми подарил, Господи. Аз те моля Ти да закрилиш, Господи, да я пазиш, да благословиш ните и на тази земя, Господи. Тя да ходи, Господи, в Твоите пътища, Господи. Тя напъствай, Господи. Аз те моля Ти да благословиш нейното бъдеще, Господи. Аз, Господи, я предавам в Твоите ръце и вярвам, Господи, че тя ще ходи в Твоите пътеки, Господи, и няма да се отделя от пътя Ти, Господи, и ще бъде един Твой прекрасен служител. Благодаря Ти, Исус. Отца и Сина и Святия Дух, Ти благодарим, Господи, всичко обичаме Те, Исус. Амин. Чувствам ръка, аз чувствам допира на моя баща. Гласа, чувам гласа, аз чувам шепота на моя баща. Исус. Аз като дядо на Габи и таткото на Сашка, благодаря на моя прекрасен Господ, че ми е подарил прекрасна дъщеря. Чрез нея ми подарил Господ и прекрасен син, зета ми Асен. Чрез тях двамата едно прекрасно сътворение на Господа, Габриела. Благодаря на Бога за това прекрасно създание, което Господ е дал. Наистина, всеки един, който има внуци, ще има внуци, нека да благослови моето прекрасно внуче и внучето на брат ми Асен. Това е Габриела. Брат Михил, да. Така че аз като дядо и като пастор, наистина искам с всички заедно, с цялото ни семейство, да се помолим, да благословим Габриела и това, което Господ е обещал на Авраам, Исак и Яков, да дойде върху нея, върху баща и върху майка и върху този дом, в който ще живее, да изповядваме само живот, здраве, благословение и още много деца според Божията воля, милост и любов. Амин. Нека да наведем глава, да се помолиме, след това ще дам думата на брат Михил, той ще да каже. Небесни Татко, благодаря Ти, Господи, за моя прекрасен брат Михаил. Боже, знам, че това е от Теб за мен, за дъщеря ми и за моите внуци. Аз Ти благодаря, Господи, за зет ми Асен. Благодаря Ти за това прекрасно семейство, с което си ме събрал и мога да ги познавам. Господи, като баща, като пастор, наставник и учител, това, което пожелавам за моето семейство, това, което пожелавам за Твоето семейство, за моите брати и сестри в Господа, мога да изповядвам само благословения, само радост, мир, здраве и любов, да царува в този прекрасен дом, да стане един прекрасен Авраамов дом, Господи, за Твоя слава. Благославяме, Господи, Габриела, благославяме Сашка и Асен, благославяме, Господи, брат ми Михаил, благославяме, Господи, и сестра ми Гина, благославяме, Божи, Методи и Елена, благославяме и прекрасното бебенце в Елена, и нека този дом се изпълни с радост и с деца и внуци, Боже, за Твоя слава, Боже, за Твоя прослава и за наша радост. В името на Исуса всички ние изповядваме благословение върху този дом в името на Исус. Амин. Като по-старши давам думата на брат ми. Ти се развълнува малко. Да бъде слава на Господа, защото това събитие нямаше да се състои, ако Бог преди всичко не беше определил Асен и Сашка да бъдат заедно. Защото когато Бог реши да съчетае, то няма сила, която да разделя. И когато Бог събира, Той благославя.
И Божите благословения са изобилни. И Бог винаги показва даровете си, защото това е първия плод на тяхната любов и дарът от Господа за тях. Но този дар не е само за тях, той е дар за всички нас. И цялата слава няма как да не отдам на Господа. Ще кажа в множествено число да отдадем на Господа, защото ние всички сме вярващи хора и знаем, че всички добри неща, които прави Бог, ги прави за нас. Защото ние вярваме на Него, уповаваме на Него, надяваме се на Него, разчитаме на Него, защото Той е всичко за нас. Защото аз днес мога да кажа, че ако Бог не е просто никой. Това всичко, което е около мен, аз го дължа единствено на Исус. Аз това дължа на моя Бог. Кой съм аз? Кой съм бил? Никой. Но сега съм баща, дядо и слава на Господа ще бъдем и дядо. Всички ние заедно. Защото ако Бог е дал обещания на Авраам, тези обещания не са били само за Авраам. И ако някой иска да спори с мен, аз мога да споря. Защото Бог е дал на Авраам обещания и тези обещания сме ги наследили ние, защото ние сме деца на Авраам. Ние сме наследници, това, което е наследил Авраам като благословение, като чада, ние също сме наследили тези благословения. Казвам го с вяра и убеденост. Защото онези, които вярват в Бог Исус Христос, ще наследят Авраамовите обещания и благословения. Ще се моля за всички, защото не намирам думи как да благодаря на Господа. Ще се развълнувам и ще заплача сигурно след малко. Защото ако се върна 20 години назад или по-малко, 15, просто бях един отчаян човек, който мислих, че няма да видя такива неща. Но отдавам цялата слава на Исус. Цялата слава отдавам на Исус. Наистина цялата слава отдавам на Исус, защото преди години, ако съм ревал от скръб, днес плача от радост, защото Господ ме е благословил. Алелуя! И радостта ми е пълна и не намирам думи как да благодаря на Господа, защото днес мога да кажа, аз съм един щастлив родител. Щастлив дядо. Защото имам прекрасни деца и имам един прекрасен Бог, който винаги ще ни води в победоносно шествие заради името си. Защото Бог води народа си заради името си. Заради това, че ние вярваме в Него. Нека се помолим. Благословено да бъде Господи името Ти. Отдаваме цялата слава и почит и поклон пред Твоя свят престол на благодатта. Защото Ти си Бог, който обещал и направил. Ти си Бог, който ни даде изход и победа. Ти си Бог, който ни изведе от робство. Ти си Бог, който ни избави от греха. Ти си Бог, който ни избави от болестта. Ти си Бог, който ни избави от страданието. Ти си Бог на мира, Ти си Бог на любовта, Ти си Бог на радостта. И ние Ти благодариме, Господи, за благословенията, за благата и за всичко, което правиш за нас. И благодаря Ти, Господи, че ни събра с това прекрасно семейство. Семейството на брат ми Пепи. Защото, Господи, не ние се намерихме, но Ти ни срещна, Господи, защото Ти определи в живота ни пътищата ни, Господи, да се кръстосат и ние да се срещнем, Господи. И аз съм Ти благодарен, Господи, че когато имах страх в сърцето си, че синът ми отива при непознати хора, Ти ми даде утеха, Господи, и каза, той е в дом на свещеник. И аз Ти благодаря, Исусе, защото това са моите молитви на семейството ми, да срещнеш децата ми, Господи, с вярващо семейство, с духовно семейство. И благодаря Ти, Господи, че те обичат сина ми като свой син. И благодаря Ти, Господи, защото аз си държа на обещанието, аз го обичам като моя дъщеря. И няма да си променя мнението, Господи, защото Те обичам. Благослови, Господи, дарът, който си ни дал. Благослови, Господи, дъщеричката ни, защото тя е Твоя, преди всичко е Твоя, после Ти се е дал на нас.
Но ние, Господи, поверяваме в Твоите ръце. Защото знаем, че това, което Ти е поверено, няма сила да го грабне от десницата Ти, Господи. Постави, Господи, огнена стена около цялото ни семейство. Около семейството ми на брат ми Пепи, около моето семейство, около близките ни, братята ни, сестрите ни, Господи. И пази всеки, Господи. И покри ни с Твоята свята кръв да бъде като имунитет върху нас, Господи. И нека, Господи, Твоите ангели от днес да бдат над Габриела. Да бдат върху Гина, Господи. И молим Те в името на Исус, Ти да я благословиш с пълно число на живот и плюс живот, защото Ти си Бог на живота. Ти си Бог на любовта. Господи, благослови семействата ни, домовете ни, синовете ни, дъщерите ни, Господи. И моля Те в името на Исус да зарадваш и моя брат Пепи от Вениамин да види чадо. И да види, Господи, от чедата си чеда. Да видим, Господи, от внуци и правнуци и заедно, Господи, да се радваме във веки веков. Господи, това добро мероприятие, тази радост, това водителство, този празник, който е днес за нас, ние го оставяме в Твоите ръце. Ти, Господи, да развълчили сърцата ни и наистина, Господи, благодатта Ти, мирът Ти, любовта Ти, Господи, да пребъдва и да изоплюства в сърцата ни. В името на Исус. И аз вярвам, че всички сме съгласни. И благословенията на Авраам, Исак и Яков да почиват върху това ново семейство. Асен, Сашка и Габриела. И, Господи, знам, че до година ще имат мъчко. Бъдете благословени. Амин. Аз какво да кажа, мили брати, сестри, мили души? Едно ще кажа. Благодаря на Бога, че Бог ми даде живот. Аз да видя, да виждат моите очи, моята правнучка. Това е за мен много нещо, брати и сестри. Това е за мен много нещо. Аз моите очи да види правнук. Така моля Бог и за моя внук Вениамин. Бог да благослови моя внук Вениамин. Един ден Бог да ми даде живот и от него да видя правнук. И тогава, ако ще Бог да ме вземе, да ме вземе. Аз пожелавам на всички, които желаят да имат деца, да имат внуци, Бог да ги благослови и Бог да ги надари с рожби и с внуци. Бъдете благословени всички мои братя и сестри, защото за мен сте братя и сестри. Ние всички сме, как да кажа, едно семейство вече, няма как. Ние сме едно семейство и като семейство ние сме братя и сестри. И пожелавам благословения и радост във всички сърца. И всеки каквото си пожелава, Господ да ви го сбъдне. Бъдете благословени, може дикасто Маре Галбея вече. Почваме с даруването, набързо да почваме и ние, Норе. Значи аз и... брат ми не ми дава езортича да луп. Да се говорим как там ти работи на парла. Добре, аз... Добре. Бог да благослови моят зет и моята дъщеря и моята прекрасна внучка. Бог да благослови нашето внученце. Сложи ги на масата, Жоне. Сложи ги на масата, жено. Топа маса. Това е един подарък от едно семейство. Така. Наистина, Бог да благослови дъщеря ми и зет ми за каквото вие преценявате и една малка гривничка, която е гравирана с името на Габриела. Бог да благослови на нашето мило детенце. Така, Бог да те благослови, мила женичке. И
Ето и една хубава количка в 3 неща. Сгъва се много специално, само заради теб. Сгъва се много специално. Количка за колата, която може да се движи и така, да се носите. И още едно зимно кошче. Това е 3 в 1. Така. Ханче, да верси. Вениамин, елата течедо. Ало, забравих, Боже го. Бог да благослови също моята съпруга. Сега ще видите, почти половиновия гардероб ще бъде заед вече от дрежките й. Бог да благослови моята съпруга още от преден, когато зачена Сашка от моя прекрасен зет. Видели някъде магазин за бебета, спираме в движение, изкача в движение от колата, за да отиде до магазина. И почва да пазарува и вика: Пепи, тя още не се е родила, аз трябва да купа. И викам: добре, тя те първа, викам, ще купуваме, те първа ще я благославяме. Така че Бог да благослови нашата Габриела. Сашка обича много да се занимава с бебенца. Тя още от младеж ще занимава, така че ще има си прави с нея експерименти, ще има да я снима, да я качва. Брат им Мишо, Бог да те благослови. Бог да благослови наистина. Подавам, защото тя е търговка, ама не знам защо така. Давай. Давай малко по-напред. Давай. Да ви призная, аз за първи път почти виждам какво е купила жената. Боже го, заповядай, жено. Аз почти... Тя взима по 5-6, показва ми едно. Взима по 7-8, показва ми 2. От баба Маца, Бог да я благослови нея. Ето, какво ще ли има? Святи душе, ти каза, че идваш пак за мен, Знам, че нещо Бог да благослови съпругата ми, зет ми, дъщеря ми. Бог да благослови най-вече нашата Габи. Тия вече не ги знам, слачо къде ни знам. Така. Другия път аз ще купувам за внучето, нали, брат Михаиле? Обичаш ме твърде много, ти, Исус. Ето ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ти правиш всичко в мен да те обичам. Обичаш ме твърде много, ти, Исус. Леле, шапки, майко. Присъствието ти ме кара по-близо до теб. Нуждая се от твоето присъствие. Ще чакам. Така, малко играчки. В моето сърце. Това пре, айде, това пре. Ще
Каква работа се занимава Сенчо? Той ще си ги върже, ще си ги прави. Бог да благослови цялото ми семейство на брат ми Михаил и всичките около него и всички бъдещи внуци и внучки. Сложи ги там на масата. Абе, Норе, имаше Сашкини обувки, ама къде са има? Добре. Айде, Норе, имаме. Айде кам да ни снима снимките. Халелуя, слава да бъде на Бога. Сега моят син ще подари своя дар на Вуйчото. Вуйчото на Габриела, брата на Сашка. Господи мой, преклони ухото си към вопла мой, защото сърцето ми се разкъса. Душата моя ме гони. Господи мой, преклони ухото си към вопла мой, защото сърцето ми се разкъса. Душата моя ме боли. Не мога без тебе, не мога да живея на този свят. Животът мой се превръща в ужасен ад. Добре, Боде Бусея сами, деда ми Велин приготви баба Косена, дядото на Сашка и бабата на Сашка. Бог да благослови и дядото и бабата изобилно Божите милости. И ставам сламка в море. Господи мой, погледни с очите си и виж в живота ми, че страдам аз. Светът ме завлече и ставам сламка в море. Бог да благослови дядо Велин, който наистина подари дрежки, една люлка. И колко пари? И колко пари? И 500 лева. Бог да го благослови. Браво! Нека сега роднините на Сашка след малко да се приготвят. Сашко, Вики, те казаха после те отделно. Заради
Добре, Бог да благослови Войчо Сашко, Война Вики, Пепи и Славка. Дедо Пепи също Бог да го благослови. Любчо Бог да благослови. Това Войчото на Сашка, Бог да го благослови него, цялото му семейство. Добре, кои са следващите? Айде, баба Кръстано. Кой е наред ли си? Айде, баба Кръстано, Бог да те благослови и теб. Това е бабата на Сашка. Изобилни благословения и за нея, моята прекрасна майчица. Еди. Добре, Бог да благослови баба Кръстана. И тя даде парички. Бог да я благослови. Любимата на баба Кръстана. Златна гривна, 250 лева, дрежки и ни златни обички. Благословена да си ми златне майчице. Добре, брат ми Трайчо, чичото на Сашка. Цвети, ела чичо ти после. Айде, Лелорени, Бог да те благослови и тебе. Ти си Лелия на Сашка? Стринка ли си? Не ги знам ти имена. Стринка Рени. Дава дяло с шапка да завива Сашка, да завива Габриела. Това е интересно. Може да се... Да, Гошко и Мария, братовчедите на Сашка, се извиняват, че не могат да дойдат поради здравословни причини. Бог да благослови моя племенник Гошко и съпругата му Мария. Да. Прекрасни дрежки с роклички. Да, Бог да ги благослови. Имат дрежки за всеки ден, ама за всеки ден. 365 дни в годината. И после да ги запази за момичето на Елена, а пък Елена да пази дрежките на момчето за Сашка. Точно така. Точно така. Добре. Бог да ги благослови. Прекрасни отдела. Бог да благослови Чичо Трайчо и Стринка Рени. Айде, брат ми Цветане, другия Чичо. Нека Евгений, айде Евгений. Касардиля, Сакирдан. Айде, братовчетката на Сашка Сара, Бог да я благослови, и нейният прекрасен съпруг Евгений Евгений Генчев. Бог да благослови моите прекрасни племеници и техните дечица. Едно прекрасно, златно семейство. Бог да ги благослови и им благодарим за присъствието им. Айде, Стоянчо.
братовчедът на Сашка от страната на байка й, Стоянчо и Десислава. Едно прекрасно благословено семейство с едно прекрасно създание. И малката Елисавета с първата кола, която Габриела ще подкара. Бог да ви благослови, мило семейство. Има ли други? Айде, брат ми Цветане. Ето Дани. Снахата, вече бъдеща снаха на брат Сигово. Бог да благослови нея. Бог да благослови моя брат Цветан. Найдене ходи чедо. Ще да кажа по-силно. Айде, Найдене чедо. Ходи там, се снимай с брат ми. Да се знае, да се чуе. Бог да ви благослови, мило семейство. Добре? Пропускам ли някой друг? Ако не... сега... Да. Сега бабата и дедото на Габриела от страната на Асенчо. Бог да благослови моя прекрасен брат. Брат Михил малко е тежък. Моля ви се, помогнете му. Ако трябва, го дигнете. Бог да благослови брат ми Михил, сестра ми Гина. Това, което Господ е вложил. Нека Божията милост... Колко му прилича, не може да си представи. Колко му прилича да бъде баща един ден и ще бъде баща един ден и той. Бог да го благослови, държи своята племеничка Габриела и Вениамин. Айде, брат ми Михаиле, благословени да сте ми вие. Брат Михаил и сестра Гина до своите деца тя е скромна. Но това, което им Бог да я благослови, една прекрасна, златна, голяма паричка. Благословена да бъде и тя, и Габриела, която носи и името й. Благословени. Амин, амин, сестра ми. Бъдете ви изобилно благословени. Благодаря ви и за вашия дар към вашата дъщеричка Сашка и вашата внучка Габриела. Бъдете ни благословени с това, което вие давате и в злато, и в пари, и в любов, и в грижа. Изобилни благословения да дойдат върху вас. Бъдете благословени в името на Исуса Христа. Кой е? Сега е Елена. Елена и Методи, сестричката на Асенчо и неговият прекрасен зет. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Айде. Едно столче за хранене. Едно... Не са го сглобили, това си работа на Асен да се оправя. Бог да ви благослови, мило семейство и вашето бъдещо детенце. Бъдете и вие благословени с вашия дар, с вашата любов и загриженост. Бог да благослови Столева и прекрасно столче и прекрасна, красива цветна снимка. Бъдете благословени в името на Исус. Има ли други желаещи? Добре. А бабата на Асенчо, благословена да бъде. Сестро, бъди благословена. Заповядай и ти, като прекрасната баба на Асен Михаилов Гунчев. Благословен да бъде той и неговото потомство, и неговия род, и неговите родители, и роднини. Благословени да бъдат и роднините на Габриела. Ето ще един бъдещ татко. Ето приличи на него. Ще се научат тука. Много бързо ще се научат за грижите. Безплатни курсове ще карат. Бог да ги благослови.
Баба Мария, Бог да я благослови, да заповяда. И дядото. Бог да ги благослови златна гривничка и златни обици на стойност 500 лева. Бог да ги благослови изобилно. Тези прекрасни баба и дядо, които знам, че ще бъдат една прекрасна помощна ръка на своите внучета. Бъдете благословени, мило семейство. И една снимка от 200 лева, първа снимка. До година втора снимка, 400 лева с мъжко. Слава да бъде на Господа. Бог да ви благослови. Благодаря ви за вашето участие, за вашата загриженост. Paravena mi fanela, biandili isanela, nastine te apagyav, chaklilum te romav. Paravena mi fanela, biandili mi chai isanela, nastine te apagyav, chaklilum te romav. Na mama гордостта, на тати слабостта, на мама гордостта, на тати слабостта. Мама кири гордост, тате скири слабост. Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinjar yuma, me angala teleluma. Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinjar yuma, me angala teleluma. Paravena mi fanela, biandili isanela, odeve o blagoslovin jasman, šukarići jadin jasman. Paravena mi fanela, biandili mi čaj isanela, odeve o blagoslovin jasman, šukarići jadin jasman. Na mama гордостта, на тати слабостта, на мама гордостта, на тати слабостта. Мама кири гордост, тате скири слабост. Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinjar yuma, me angala teleluma. Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinjar yuma, me angala teleluma. Tu que živila ti mama, tu que živila tate,
Tu que живила ти мама, tu que живила отате. Нашето четвърто правнуче, така да нападе. Бог да го благослови, да ни е живо и здраво, да гледаме чеда и от него. Амин. Цялото поколение. Не само дядото, бабата нейните, бащата, майката да са живи и здрави, другите дядовци също да са благословени. И те така за хубаво да се събираме. Няма страшно. Ядене има за всички. Добре. Вие гледате една продукция на студио Славичан. Открадна ми сърцето и лесно го щупи, но времето да знаеш проблема ще реши. Името ми знай, като белег ще личи, както ме боля мен и теб ще те боли. Сега без мене щастлив ли си, признай, и пината си ще се удавиш, май. Името ти като чуя ми личи, в сърцето мое оставаш само ти. Мислиш ли за мене като с друга си? Има ли сълзи в твоите ледени очи? Част от мен в теб останали как? Студио Славичан 4K. За най-добрия специално. Вие гледате една продукция на студио Славичан. Yaşalı malke gancho, korcari zurna samo bravo. Yaşa ve djado, originalici. Една продукция на студио Славичан. Yaşalı malke gancho, Sayro Mengi Başkan'ın orkestra diamanti i malke gancho sa zurnata.
Отново поздрави за най-щастливата баба, поздрави за цялата играеща компания, за всички гости, за гостите от Елин Пелин, специални поздрави от най-щастливия дядо и за цялата играеща компания специално. Ключекът докосниме, оригинално, перфектно, ненормално, уникално. О, е! О, да! Допусти ме сега, допусти ме, допусти ме сега, допусти ме, допусти ме сега, целуни ме сега. И от Краси специално за неговата компания. Айде, шампиони! За най-щастливата баба и компания специално! Айде, брат Сигово! Yes! Са! Come on! Let's go! Сватбарката в действие, дами и господа! За най-красивата! За викориенката! Са! От дома! Допусти ме сега, целуни ме сега. Айде ми туренката! Държава! Отново поздрави от най-щастливия дядо за цялата играеща компания, най-вече за малката принцеса, за нейните прекрасни родители и всички гости специално. Един държавен кичек директно идва от дядото за компанията специално. Вашите проблеми и моите пари никога не свършат. Адиос! Вие гледате една продукция. Студио Славичан. И да знаеш, моето момче, тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Аре, бей!
гайда. Шотландска гайда. Айде продължаваме една шотландска гайда, много специално за цялата играеща компания. Поздрави от най-щастливата баба и от най-щастливия дядо специално! Айде, бабо! Ша! От дядото поздрави само за най-щастливата баба и за цялата играеща компания. Продължаваме на барабани специално за бабата. Айде, бабо! Ша! Дай! Пристигат много пари специално за надушенника от неговите приятели. Шотландска гайда на барабани. Това е Брацигово, дами и господа. Шампионска лига по BTV Action. Оператора пази се.
дядо. Хайде, дядо. Айде, диджей, продължаваме с поздравите от най-щастливия дядо. Поздрави много специално за цялата играеща компания. Кючека на бурето, оригинално продължава специално. Yalla, say! Вие за продукция Студио Славичан. Пристигат 100 точки от господин Кръстев за Георги Бурито и за Бурито бе специално. Много специален поздрав за господин Кръстев от целия екип на Бурито бе. С желание за много здраве, много щастие. Айде, Яша Георги Бурито! Още 100 точки от дъщерята. Аз е много специално за господин Кръстев. Хайде, Бурито! Яше Бурито, бе! Айде, шо! И за най-щастливия татко специално. За водача на Лая, за най-щастливия татко специално. Come on, yeah, yeah. От Евгений поздрави много специално за най-готиния, за най-щастливия татко специално. Поздрав продължава, разбира се, за най-щастливия татко и за цялата играеща компания оригинално. Айде продължаваме от Евгений специално за най-щастливия татко. Със същото изпълнение, ако обича да поведе Алая отново таткото с всички уважаеми гости, разбира се. Поздрави от нашия приятел специално! Яла! Само за таткото от Евгений, нашия приятел специално! Яшава Евгений! Бъфа!
Yes, sir! Айде, бурито, бе! От най-щастливия дядо поздрави за Евгений и за най-щастливия татко специално. Кючека продължава оригинално от най-щастливия дядо специално. И така, пристигат 100 точки от господин Кръстев за Георги Бурито и за Бурито бе специално. Много специален поздрав за господин Кръстев от целия екип на Бурито Бенд. С пожелание за много здраве, много щастие. Айде, Яша Георгия Бурито! Още 100 точки. Само за Евгений и за най-щастливия татко. За таткото специално от най-щастливия дядо. Айде, шо! Земетресение. Яша бе, Евгений, оригинален си брат ми, е така се прави. Това е за здраве на малката. Айде, продължаваме отново с поздравите от най-щастливия дядо за Евгений и за най-щастливия татко специално. Вие гледате една продукция на студио Славичан. Земетресение ще си три.
Айде отново поздрави за най-щастливия дядо, за най-щастливата баба. Продължаваме много специално с следващото музикално изпълнение. Моля ви се, елате на дансинга. Айде, дядо! Айде, ама искам както там, така и тука. Шумно и лудо. Айде, хей, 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 хей. Айде цялата компания Перник да дойдат тука, а сега ще насускам Рико Бен и на прошеви задът. Уре, халясто, давай! DJ Криси. На Перник, значи. Има ли перничани? Айде за Перник! Хоу! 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 Уре, това не се яде. Миро, така играй, като тебе е доко метон. После ще го пусна. Вие гледате една продукция на студио Славичан.
За най-щастливата баба! Дай ни баба! За таткото! Поздрави от най-щастливия дядо, много специално. Добре, последно. Ела лаки много специално. Да продължава.
Ако обича баба Мария да заповяда на хорото. Най-щастливата баба я кани на дансинг. Ако обича баба Мария да заповяда тука.
Чуй ме, чадо, чуй ме ти, защо далече си, за тебе ме боли. И от мене бягаш ти, защо далече си, за тебе ме боли. При мен ела, при мене се върни, при мен ела и с мене остани. Сълзите виж в моите очи, при мен ела и с мене остани. Искам да си с мене, да те нося на ръце, да бъда твоя Бог. Следвай моите стъпки, слушай моите думи, бъди мое дете. Искам да си с мене, да те нося на ръце, да бъда твоя Бог. Следвай моите стъпки, слушай моите думи, бъди мое дете. Чуй гласа ми, чадо, чуй, при мене ти ела и остави греха. Ти си в моята душа, при мене ти ела и остави греха. При мен ела, при мене се върни, при мен ела и с мене остани. Сълзите виж в моите очи, при мен ела, за тебе ме боли. Искам да си с мене, да те нося на ръце, да бъда твоя Бог. Следвай моите стъпки, слушай моите думи, бъди мое дете. Искам да си с мене, да те нося на ръце, да бъда твоя Бог. Следвай моите стъпки, слушай моите думи, ти си в моето сърце. Искам да си с мене, да те нося на ръце, да бъда твоя Бог. Слез, святи душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез, като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа.
свят и душе, като гълъб небесен в тишината ми. Слез като тиха роса, като пролет в пустиня, чака моята душа.